Това е първата книжка от поредицата «Покажи ми езика си». Тя се казва «Изкуството не е лъжица за всяка уста». Съдържа 80 илюстрации и се разказва за тези четирима герои, които дискутират проблемите на съвременното изкуство. Всяка една страница е ръчно направена. Казах, че има 80 илюстрации. Ето. Може да я видите. Съответно, може да я закупите. Има в описанието повече информация относно цената, начин на продажба. Останали са още 3 копия на тази цена. Изкуство не е лъжица за всяко.